към реакцията на американския президент Джо Байден на случилото се и отзвукът от събитията в Пенсилвания по света. За тях ще ни разкаже международният ни редактор Любомир Бояджиев. Любо, към теб. Да, наистина много бързо след новината за стрелбата срещу Доналд Тръмп се появиха реакции на държавни лидери от различни части на света. Виктор Орбан, който само преди броени дни се срещна с Доналд Тръмп, изрази солидарност с него. В социалната мрежа X унгарски премиер написа, че мислите и молитвите му са с президента Тръмп в този мрачен час, по думите му. Насилието няма място в политиката и демокрациите, написа пък индийския премиер Нарендра Моди, който нарече че Тръмп мой приятел. Нашият президент показа огромно благородство и смелост под буквален обстрел, сподели създателят на Амазон Джеф Безос. Любопитно е, че веднага след стрелбата най-богатият човек в света Илон Мъск за първи път публично подкрепи Тръмп в президентската надпревара. Вижте още от официалната реакция на президента Джо Байден, както и на президента на Украина Зеленски. Бях подробно информиран от службите за положението според това, което знаем досега. Опитах се да говоря с Доналд, той е при лекарите. Явно е добре. Надявам се скоро да говоря с него. В Америка няма място за такъв вид насилие. Болна работа. Това е една от причините да искам да обединя страната. Не можем да позволим такива неща да се случват. Не можем да сме такива. Не можем да оправдаваме това. Искам да благодаря на Secret Service, както и на щатските агенции за реакцията. Самата идея, че има такова политическо насилие в Съединените щати, е нечувана. Неуместно е и всички трябва да го осъдят. Всички. Замах на життя. Опит за убийство на Доналд Тръмп – ужасно престъпление, което може само да бъде осъдено и което показва колко сериозни са предизвикателствата пред демокрацията в световен мащаб. Насилието под каквато и да е форма и където и да е, не трябва да надделява. Убеден съм, Америка ще се справи с предизвикателството. Пожелавам на господин Тръмп бързо възстановяване, сила и подкрепа на всички засегнати. Нека всяко зло намерение се провали. Заедно с всички австралийци бях шокиран от ужасните сцени по време на предизборното събитие на бившия президент Тръмп в Пенсилвания. Облегчен съм от новината, че бившият президент е в безопасност и се чувства добре. И пожелавам на него и семейството му всичко най-добро. В Австралия, както и в Съединените щати, същността и целта на нашите демокрации е да можем да изразяваме възгледите си, да обсъждаме разногласията си и да разрешаваме различията си по мирен начин.